Здравейте, намираме се край Звездица. Едно интересно събитие предстои в следващите часове, а именно киноложка изложба на ловни породи. Първо да се представите. Казвам се Данчо Желев, председател съм на Комисията по кинология към Ловно сдружение Варна. От 2017 година провеждаме тези мероприятия всяка година, с изключение на пандемията, годината, когато нямаше как да се съберат масови мероприятия, как да се извършват. Колко породи кучета се очаква да участват в днешното състезание и за всяка една от породите какво е характерно? Колко породи участват? Английски сетер, пойнтер, дратхар, круцкар, бретона, панел, гончета, български гончета, сръбски гончета, балкански гончета, трицветни, плотхаунд, лайки, английски. Тоест всичките... Много породи, 7, 8, 10 породи кучета, защото те са си класифицирани. Има строго определени породи, които са примерно птичари. Кои са птичарите? Птичари са английски сетер, понтер, дратхар, круцкар, бретон, шпаньол. Те са си кучкари, които са строго определени в профилирани кучета. А пък за прасета вече се ползват други типове. Българско гонче, някакви кръстовски, бараци, български барак. Те са се утвърдили във времето, са утвърдили породи, които са строго определени за този вид лов. Господин Желев, трудно ли се отглежда куче за лов? Какво е специфичното при обучението на този вид кучета? Кучето за лов най-напред трябва да знаеш и да искаш какво куче трябва да си вземеш. За какъв лов ти трябва куче. Взема си куче, пример, за определен лов, пример, за диви прасета куче и ти кученци започваш да го обучаваш от малко. Първо трябва да го изхраниш качествено, да го обезпаразитиш, да полагаш грижи, да свикне с тебе, И най-лесно става, когато има куче водач, да го поведе. Когато е малко, то гледа от по-големите кучета и по-лесно се свиква на този вид лов. Което ще става, то се ражда от малко кучето. Което ще става, става. Което няма да става, не става. Колкото и да се мъчиш, когато няма ген, трябва да има ген. Кучето, значи, гледа са родителите. Трябва да има родители с времето доказани и така. Иначе от пътя да го хванеш, трудна работа да направиш. Тоест не от всяко куче става... Не от всяко дърво става свирка и не от всяко куче става ловец. Защо намалява дивеча? Дивеча намалява, много са факторите. Сега първо африкански чуми, минаха африкански чуми, сини езици, болести по хищниците. Те хищниците пък няма какво да ядат. Дивеча остава по-малко, голям напас от чекали. Чекалите са нещо невероятно, с страшни темпове се увеличават и аз не знам как ще стане въобще борбата с тях. Трябва да се предприема нещо. На времето, когато 80-та година станах ловец, значи от горското се изплащаше 150 лева за женски чекал, 100 лева за мъжки чекал. Сега не дават нищо, никой нищо не дава. И той все пак е някакъв стимул сега, нали? То да ходиш да го търсиш, губиш гориво, време, дни, нощи. Да, отражение и ще мисли се по този въпрос по някакъв начин да се някакъв стимул да има за... Споделят варненци, че даже хищниците заради липсата на храна слизат дори... В града, в селата влизат по кофите за смет, навсякъде ги има. Какви болести принасят тези видове хищници? Ясно е, че ако те нападне опасно, но като цяло, като те окапи... Хищник трудно напада човек. Хищник може да нападне човек, ако вече в безизходна позиция да няма къде да бяга, тогава хапи. Никога чекал не може да нападне човек. Ама основната болест е бяс. Бяс, която е много опасна. То не мина ли при пръскането? Не, то мина, ама... Беса си го е имало преди стотици години и ще продължава да го има. Може да е в по-мален вид, понеже се полагат грижи за намаляването. Има го, беса си го има. Говорейки за болести, как се предпазват ловните кучета? На колко време се прави вакцинация? Профилактични ежегодна вакцинация правим за бяс на кучетата, които луват, действително кучета луващи в такива по-екстремни условия, да кажем, които са за птици, не е задължително да се прави, но кучета, които луват на хищници, ежегодно им правим вакцинации за бяс. И
на 2-3 месеца, зависи какъв е периода, се вакцинират за вътрешни и външни паразити. Грижите са доста за кучетата. И последен въпрос. Тези кучета от развъдници ли се взимат или се продават свободно на пазара? Ами, има лицензирани развъдници. Може би 30% от кучетата са вземати от развъдници, но и между нас си, когато имаме хубави кучета, С родословие? доказано куче с родословие, всеки идва и казва: Данчо, продай ми на кученци или подари ми. Обикновено ние луците си ги подаряваме един, защото цял ден с 100 човек си заедно и да му кажеш: дай ми 100 лева за кученцето, няма как да стане. Но иначе Подаряваме мисля, че си ги. са скъпи тези Скъпи са, да, скъпи са. Кучета зависи. От развъдниците са много по-скъпи. Действително са с по-доказани качества, с вече, нали. А стават ли за гледане в апартамент? Защото масово се взимат големи или пък ловни породи, които ги гледат в апартамент, а животното като че ли не може да... Ловното куче трудно се гледа в апартамент. Най-много гледат в апартаменти бретон шпаньоли, те по-дребни кученца са. Птичари са много жизнени също, но ловното куче по принцип е много жизнено животно. То изисква поне 2 часа на ден да го разкарваш. То иначе да отделиш 2 часа на ден, си скараш с жена си, семейство и трудно е. Тоест, Големи разходки. Необходимо. Просто му е необходимо разходка. То се схваща, иначе почва да става нервно, да лае, да травмира и тебе, и комшиите травмира. Може би това е и причината да виждаме и расови кучета на улицата, които... Ами разхождат ги. Не, да. имам предвид изхвърлени расови кучета, които собственика не е успял да се справи с отглеждането му. Аз не съм забелязал в града да има изхвърлени, но в вилните зони по принцип това е много лоша практика. Вземат си там за през лятото някакви кучета да ги за компаньони за едно и зимата, като се прибират в големия град хората и изхвърлят на улицата и се чудим какво да ги правим. Ами да започваме вече със състезанието, най-интересната част.